Давай, почна. Мига и брой. Артури, тук тази хуйня. При каква бабушка? Ти бабушки иска си фащава. Това има и звук, викам бабушки иска да си фащава, некой му ти поверва. То не фана една риба днеска и сега вика аз бабушки фащах. Само 100 кила, брат. Толкова така се лува хавата бабушки. Всички щехме ги фащаме. Хоп! Видя как се луват бабушки? От нашите умрели си. Видя ли как хвана чайката бабушка? Да. Стига си, че пречиш Ама тук няма пъдо, момче. на видеото. Карай бе. Нека да карам, то тук ли мина? Да бе. Да. Си карат всички хора с колите ми. Всички се изнизат от тук, брат. Тук много пребано. Абе не, въобще, я гледай какво готви. Където е запис долу... Ами къде? Десно. Може десно да е, лата, ще поддържим и... To your money have. Тигре. Лате, този път не е хубав. Няма път всъщност. Карай бе, дева, мамо бе. Виж, че има трева, момче. Да има. Тук ми е валоня само с фургона. Абе, то много тъпо парче, видя как да стана. Плево. Що в лево бе? Какво да прави в лево? Не му ходи в лево. Карай тук надесно бе. Видя ли го как затъна с този колесар? Защото е пръст като чамуга. Да. О, малко от тия новите. От тия новите, момче. Как му то? Хем вижда, че прави такова. Че се окопава и продължава го пак. Ама е учета пак. Гледай да не скочиш от това. Да, това е хубаво. Че ти си специалист. Яро. Пъти. Колко ще стане? Това е ярлуска. Това лоза ли е? Да. Май, трябваше по този път. Я отварите, верно. Карай. Се издушихме, когато... Точно по този път искам да ти кажам, че... Точно за този път си е. През лозята и влизаш точно на състезанието, Васко. И дето ще е състезанието. Не, ние трябва да видим там влизачката коя е. Ми сега ще я видим. Палиш при това. Аз се запомня на цялата му. Да, ако си запомнил като странта, как ви каза, не е тази отбивка, другата, не е тази третата, не е тази четвъртата. Ей, тук вика съм бил, ама не тук, ама не тук. Варди дупата. To your money have. Много си е достатъчно. Що? Защо много хръпи? И аз късах като луд, батко. Накрая скъсах и 4 куки на бързина и викам. И аз сигурно съм отворил един пакет. Много. Колко риби скъсах в травите наистина. Да не мъже ти работа. Тук че ядеме куровата. Видех и накрая него скъсах с една пак хубава риба. Да ли го? Да бе, скъсах, ама нема с една хубава риба се скъса. Еми скъса се бе, брат. Аз за какво почнах да събирам, защото вече не ми се такова. Да бе, хубави големи риби, като да качиш и там има много яки треви и те си карат. Влизат вътре и до там, брат ми. Къде че излезем? Да, ето пъти. Абе, карай бе! Ти пъти си ходят до София. Тук има най-криви препятствия, момче. Добре, къде е сигурното се... Ай, го е селото, бе. Ей, ние сме отдалече. Пъти е тук, асфалта, бе. Къде е селото и да е? Дървета навсекъде, това е асфалт. Това е асфалта, бе, куре. Верно ли? Да, бе! Да. Ето от тази страна е по-добре се влезе. Там много далече. От Оттатък е по-близо, бе. От тук е по-близо, оттатък е... И оттатък е по-шиван пътя, бе. Вие ще ги тия лозята. Ти кажа, че гледаш више една високата кула, мога да ти ориентира със сигурност. Кулата и лозята, защото ще не е път. Няма как да звънка. Нема. По пътя левата страна, нали? Те потеля. Да, излизаш право на язовира, вляво и си на място. Има някакво, обаче, Е, тук го качи. критично место. Въобще не е критично. Това е първото май единствено.
То само едно единствено е тук. Не, там се в тебе. Това си е критично ватен. Дай 10. Колко без? Много 10. Качи целото по-добре. Как ще качим целта, бе? Не Леко. се водиш с коловоди, оставаме тук. Как ще се възем коловоди, че станаме тук? Ще бутате, ще дигате. Готов си, бе. Това е само един единствен ган. Да. Не е много хубаво. Ама то виж тук са го обикаляли от... Тревата си къде? Трябваше и ние да го обиколим. Сега нямаш... Него свата! Обаче гледай тук са какво става. Нищо, давай. Тук си го обикаляш съвсем спокойно, бе. Даже виж тия копалета, къде са минавали през... Да, като е мало вода и кал, се го заобикаляли. Много по-бърз този път. По-бърз е и няма само един... Лево. Чакай бе, не мога следа в този коловоз лево. Чакай, става съм си добре тук. Да, преди коловоз. Да бе. Няма тук критичния момент е само он е там. И малко кофти, ама... И кулата се пада точно срещу пътя, бе. Точно срещу пътя. Сними кулата. Аз се снимах отдалече, сега пак излизам си. Опа, лека бургер. тук, бе! Тук, бе! Или налево, бе, дай налево, бе. Тук, дясно. От дясно ще го качиш. Дясно ще подпрема лево, бе, дай налево, така, преди колата, така към банкет. Дай си десната гума и левата по-крепка. Давай така си десна. Ти си прави. Отдолу си ти. Лево, бе. Отпред. Не, давай. О, е! Motherfucker! Това как го гасиш?